Ние сме като някои тюленете и като моржовете. Цъфнина, да. И стената вода. Дураменцата е така. То беше другото. Ако продолееш самия термичен шок, като скочиш в стрената вода, всичко е окей. Да, докато не си натопиш главата. Тогава просто усещаш моментална парализа. Интро! Чакай! Интро! Кой си изтърва интро? Сега избирате реално какво искате да строиме. Оооо! Това е яко. Cookies and milk. Така де. Нямам си не идея. Cookies and milk. Добре. What? Как правим cookies? Не знам. Леле. Що бе, сега ще става хубаво. Аз ще ви разбия. Как? Не, няма да мога. Отварате с E и си избирате блокове. По принцип да. Аз съм леко схванат тук и не мога да направя нищо. Добре. Ама не знам как се правят cookies and milk. Не знам. Не знам. Аз се опитвам тук да направя някаква жалка чаша. Мале. Леле. А, моето се получава гордо, бе. И сега ще погледна и моето. Май има някакъв потенциал. О, добре. Ти се получи много добре, бе. То става точно като тези бисквити, дед ги обичам. Не, аз още не съм започнал да строя фак. Сам мляко, не знам как ще стане. Кисело мляко, пауър. О, такива бисквитки с кисело мляко стават много яки. Да, между другото. Бисквит с кисело мляко. Аз даже имам в момента орео до себе си. Тикат ми лигите. Добре, как правя бисквити? Това е много трудно начинание. Holy moly. Добре, ако ползвам клей, би трябвало да се получите една идея по-добре са ните бисквити, нали? Ами аз ползвам такъв... Не искам ти кажа да си... Sandstone. Какви тайни имаш ти? Това е бисквита, това не е... Това е война. Вина. Бисквита на война. Не са Хейзъл, ще спечели. Аз даже правя 3D. Чакай малко. Надявам се да оценят. Леле, имаме 3 минути, лебе, сериозно, аз съм почти готов. Леле. Как си почти готов, фак, не? Хейзъл ще спечели. Ще спечели и още как. Няма да спечели. Ей, ти си работата. Добре, това защо не прилича на бисквита? Как трябва да прилича на бисквита? Холи моли. Защото не можеш да строиш. О, шит. Да бърн. Добре, това е мяза на... на ака на бисквитка, малко така. Мляко. А, що не мога да слагам бутони? Не, бе, ей! Хи-хи-хи! О, фак, имаме 2 минути! 2 минути са много време. Да ме победите. О, аз усещам тук победата. Превкусваме. Не. Между другото, сега си правя млекото. С такова с пушек. С кобуебове. Не че ви давам идея нещо, обаче в западните страни почти никой не си пие млякото топло. Ето е странно. Хората от коментарите, как си пиете млякото вие? Топло, студено? Кисело. Кисело, да. Аз се пие студено. Това е то. Ако не спечеля... Аз ако не спечеля, просто не знам. Пенсионирам се от Майнкрафта. Никога прави всичко, възможно бедата да не спе. Той тайничко ще спечели. Ще го знае. Той мисля, че моето се получи. Не си мисля, бе. Да имам дат чаша. Смисъл. Минутка остана. Минутка и аз не знам от какво направя тъпото мляко. Трябва да направя дръжка. Не бе! Ей! Той време много бързо почна да тече, аз ви казвам. Чук. Не. Как се слага... What the fuck, аз не знам какво направих, обаче изглежда... трагично. О,
цяло моето... Нещия. 3 секунди! Как го О, той има пушаци! Ле, аз съм тъп! Не, не! Искам пушак! Какъв пушак? Пушак! А, ти за Particle Effect ли? Да. Нямах време да търся пушак, затова напред. Ле. Млякото кипна! Млякото ми е много грозно. Не знам какво направих аз. Млякото кипна. Млякото кипна просто. What? Кой е този? Аз ви казвам... Всъщност това е хитро. Добре, това не е хитро. Картелно споразумение. Трябваше да дадем супер пуп. Как ги беше направил тези неща? Това е грозно. Пуп. Пуп, супер пуп. Картелно споразумение. Хейтър! Ето, вижте колко е хубаво. Това не. Не. В смисъл, това бисквити ли трябва да са в чашата? Това бисквити ли? Пуп. Това ми мяза на много... Това е супер пуп. Това е място на манджа втора употреба. Не ще видите. Добре, това е... Това е good. Аз си стрия Майнкрафт. Това трябва да е най-бискутил в една чиния, така ли? Да. Да. Ето го, това е най-красивото нещо. Супер пуп. Не, супер пуп. Как ще е супер пуп? Давам ти good само заради чашата. Legendary, бе, как бе? Това е... Това, вижте, това е вече good. В смисъл, това е good. So, бисквитите в Майнкрафт трябва да са квадратни. А те са кръгли. Леле, в смисъл, това е... Legendary, wow. Това е супер пуп. Това е супер пуп. Legendary. Добре. Тук някой е копирал Hazel. Тежко, тежко. Абе, къде ги намерят тези огромните бисквити? Искам и аз една бисквита, колкото масло. Ти представяш си. Следващия път, като си видим. Тук млякото не е пълно, така че му да дам пуп. Тук млякото е кипнало, така че е окей. А това изглежда отвъртито на бисквита. Да, защото е с дърт. Да. Нещо, което не бих искал да ям. Нещо, което ще можеш да ядеш само въднъж. Да. Окей. Аз забрех, че трябва гласувам. Добре, защо да, ясно, всички правят си такива чаши, смисъл... Това не ми прилича на чаша. Защото в такива чаши се слава... В глас чаша се слава. Не, аз не пия млякото си в глас чаша, аз пия млякото си в порционова чаша. Като истински млекопиец. Лузър. Кой спечели? Вената! Аз се спече... What? What? Сериозно? Damn, boy. Damn! Damn, boy! So, трябва да ти признае, бисквитът е legit, наистина. Вау! Това наистина не очаквах да стане. Добре. Между другото, аз очаквах Фейс да спечели. Глупости. Чакай, Фейс на кое място беше? Фейс на кое място беше? Даже не бях в топ 3. Аз си казвам, това е тежък скамас. На кое място беше? Тежък коледен скамас. Фейс! Четвърто. Тебе даже на пето! Тежък коледен скамас. Са, как може да дадете супер пуп на дядо Коледа? Това е недопустимо. Коледа. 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 Гоша от почивка голям. Защо изглеждаш? Крипи. Ама чакайте. Аз съм крипи Санта. То лицето ти е същото. Да, между другото. Лицето е също, сам се облякал. Е, коледен костюм. Ще трябва да се облечем. Подобаващо. Добре, какво е това? Jack Frost Talking Article. Jack Frost, какво беше Jack Frost? Не знам, обаче изглежда най-яко. А това беше онзи от филма... Ооо, Норд Пол. Гласувайте, Норд Пол. Нойс. Супер. Но ме кип как дефолт ми слагат всичко да е сна. Окей. Не, ти си го избираш какво да ти е, май. Не, дефолт сложиха ми изведнъж пода да е сноу и... Да. Колко? Имаме 5 минути. Дай, удри, бой. Нямам си идея. Аз имам представа какво искам да направя. Ама той е готово, бе? То тук насякъде е сняг, то това... Да, общето. И гледаш, бе, ти си го ставя така. Той е готово. Аз не знам какво трябва да правя. Добре. Леле, тежка биодация има тук сега.
Аз не мога да строя днес. Много време само за да може да сложи втори. Днес се събурих като нестроител и не мога да строя. На принципа си строител така. Е, по принцип. Това е обикновен ден при мен. Самочувствието ми. Цък. Аз съм легендари билдер. Що го казваш? Той гледната направо не изумия. Аз не казвам, аз доказвам. Добре. Ще видим. Ще видим. Ще видим. Аз между другото съм щастлив от факта, че не избраха Джак. Джак Фрост ли как беше? Да, Джак Фрост, защото аз между другото не знам как. Трябваше да гугълвам. Тежко, тежко. Ох, ме тук именно, сериозно. Леле, аз тук правя някаква къщичка, я да засадим малко дръвчета. Да, чувствам, че обидите супер малко време. Аз ще правя всичко от вълна и така. Леле, това е най-грозната къща ever. Плиз, плиз, не ми се смей само. О, и тук въбия, и тук въбия, но много тежко е така. Тежковица. Явам, моля да... Защо не мога, бе? Не ти е позволено. Не е честно. Честно. Аз ти казвам, играта с камази тежко. Добре. Сега ще чуят не. Така. Това е съвсем legit нещо, което правя в момента. Не знам ти да ми видиш моето дърво и ще препадаш. Моите простоти. Как по дяволите трябва да направя това нещо да прилича на коледна уха? I don't even. Добре, шарена вълна. Аз ще си гледам между другото коледната уха от гърба. Ще направя пряко копия. Няма коледна уха, бей. Няма коледна уха, бей. Аз правя мечка. Е, мечка? Е, the North Pole! Кой искаш? Чакай да направиш пингвини. Схващаш ли иронията? Сещаш ли иронията? Няма мечки, няма пингвини, има само мечки. Пингвините са на Южния полюс. География. Еми ето да аз правя мечка. Да, де? The confusion. Всеки се прави, че знае нещо. И накрая. О! Какво стана? Тежковица, тежковица. Стана. What? Как ми бъгва? Видим. Минута! Кога бе? Защо не? Няма време! Няма време! Това предаване от нашите младини. Да. This is the best. The best. Аз ще направя някакво пълно пусто. Не, не ми довърши на къщата, майко мила! Бързо, бързо, бързо. Моята ще бъде трагична. Леле, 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 аз нямам време за нищо. Айде, отиди. 3 секунди. Майко мила. Бързо билдим. Аз няма как да спечеля тая игра по принцип. Леле, леле, 15 секунди. Леле, леле, леле. Бързо, бързо. 10 секунди! Аз съм готов. Не, няма как да си готова! Майде съм готова. Това не е грозното нещо. Не успях да си завърша покрива. Добре, това е пуп. Супер пуп. Тежка пупня. Хейтери сме ние. Пупня, ние сме... Тежко хейтери. Пуп. Чакай, какви дървета? Еми, тези. Защо? Какво подявалите? Вау, това е толкова... Виж как ще гледаш на сега покрива! Рип. Какво? Моля, аз ви казвам, той е джихадист по природа. Тежка джихадовица виждам така. Иска да...
What? Това е коледен базар в Берлин. Чакай, какво пише тук? What is this? What is this? What the fuck? Какво подявате? Оста. Нещо гърми. Само защото избухва му дадох, окей. Това... Какво пише тук? Can't build like is too bad. Пуп. Супер пупе. Оу, legendary. Добре, това е... Това е окей. Ей, ще му даме и това. Окей, смисъл заради иглото. Добре, кажи ми само как може да влезем през това игло. Що е един блок широк? Това е супер пуп. Това е пуп. Супер пуп. А, сега, нека не джеджваме. О, боже, това даже... Нека не джеджваме. Супер пуп. Защо има дървето? Защото къщата ми се взриви. Какво е това? Не знам, обаче е пуп. Аз също чакам моето да бъдат измени. Е, добре, е смисъл, Santa's House даже е незавършена. Вижте, моята поне тази... беше без покрив, тая тотално незавършена. Са, не е най-красивото нещо, което... Оле! Какво е това? Legendary! Това трябва го скриншотна, не е, не е. Вау! Е, сега когато спечеля, ще го скриншотна, спокойно. Леле. Тежковица. Това какво е? Пак ли спечелили, чита? Това е заговор, аз съм сигурна, че wow. в тези игри има някои... Тежък wow. заговор. I'm a bear, виж му мечката! Да, сериозно. Леле. I call cheats on that, mate. Не ви казвай още, Файс. Ай, изчакай малко, може ли изчакай? Okay. Тежка... паркур чалендж! Да. Тежка паркурица, дай, сега, в бой. Двама титани на паркура ще премерят сили днес сега и той падна. Как ще падна тука, бе? Мале. Стой. Назад. Ляво, надясно, нагоре, надолу, пред-назад, да. Ама аз там бях, обаче ви нямаше. Ей, скачай. Трима титани на паркура ще премерят сили днес сега в това изпитание. Това предизвикателство. Не! Ей, шит! Който не го мине? Не, който го мине, другите двама го черпят следващия път в София. О, добре, съгласен. Ама, нали знаете, че това е бая дългичко? Алкохолизирани членове на пакта ще се черпят със силно алкохолни питиета. You heard it. Аз не знам кой кого ще черпи, обаче аз го минах. Опа, чакай, аз трябва стъпя. Ама той има още мъж. Ага. Това е лесно и сега го минавам. Това е направено за мене специално. Не, мен всички са ми лесни без първото. Първото не знам защо. Ме затруна, аз мисля, то нещо елементарно е. Абе, лесни са и. Абе! Да е. Е, сега ще виж как ще настигна. Айде, стои и чакам, да стигне ме. Само ми трябва да мина първото. Леле, майко, аз съм на четвъртото. Къв, в момента ходя по някакви фекали. What the fuck? Не! Ей, фейсбук. Как? Не, как мога да падна точно там? Леле. Пети чекпоинт, дами и господа. Шести чекпоинт, дами и господа. Паркур мастеровица. Тежък дядо Коледа минава паркур. Добре, всякъде стигна. Аз на къде съм сега всъщност? What the fuck? Трябва да падаме и тук. В устата на нещо. В нечия уста. Когато трябва падаш в нечия уста. Виж сега, един скачач. Дядо Коледа скачач. Ще ти покажа как се прави. Ела сега на това блокче. Дай, майки, ти можеш! Едно блокче напред, още едно блокче напред. Дядо Коледа е скамас, не му вярвай. Не е скачач. Той е яко скамас. Тежък скамас. Маги не може да скача паркури. Хей! Маги не може да мине пър. Вие чаптър на този паркур. Хей! Да бе, Дедпул бе, Дедпул. Дедпул. Кор за Дедпул! Що ето, то са много як бе. Ой, ами, тигърче. Това се страхува. Тигърче. Честно ти кажа, аз ако видя брадат човек с розови гащи, я ще страхувам. Защо? Просто инстинкт за самосъхранение, така го разбирам. Разбирам, но това ме е банския. Не може да бъдем сигурни. Бел. Къде с неща, бе? Бел.
Айде, бе, махни ми се, бе. Аре, Бел. Бел. Не. Гифт. Бел. Бел. Това е изи. Изи. Много изи. Бел. Това е изи. Бело ли рисува на Бело? Ти си черта е Бело. Камбанка ся. Дзън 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 дзън. Аз ще да продължа по друг начин, много добре. Нека се придържа и към PG формата. Аз ще направя най-красивата камбанка, която правя. Аз ще направя камбанка, която е правена. Няма да направиш ти най-красивата камбанка. Аз ще я направя. Течка и камбановица. Хубавото е, че в момента използвам само един единствен. Ужас. Нещо не ви се отдава правенето на камбанки. Да, как бе? Аз ще разбера дали ми се отдава след това. Моята камбана е най-красивото нещо. Що казваш? Малко не прилича на камбана, обаче това ще бъде... временно. Аз... Докато ни свърши играта, нали? Да. Просто да това беше много силен демеч, между другото. Ще поти да правим вената на трапчери. Да. Супер пуп. Супер пуп на Вената, даже ще пиша след малко в чата. Но си да... Creation of the Вената. И опрес супер пуп. Тежки хейтери. Как мои такива хейтери направо не знам. Направо... 3 минути, майко мила! Айде бе! Бъх, ужас. Добре, направих нещо. Спокойно вие сами ще го откриете. Аз направих нещо. Ще украсим нашата камбанка. Камбаните звънят. Камбанен звън. И трябваше да направя по-нависоко. Too late. Ти вече! Леле, майко! Това легит ме оплаши, почти ме оплаши. Почти. Почти. Какво прави аз, бе? Трябва да запазя разсъдъка си. Леле, леле. Стига да е, освен ако не погледнете надолу, няма да видите. Минута и 30 секунди, какво погледнете? What? What? Няма време. Няма време, тежко лице. Мале, че не видиш ли замяза. Значи, моля ви погледнете отдолу към бан, защото долу. Отдолу искам да гледам камбаната. Ще гледам откъде ти си искам пак. А те, бе! А, маха, ще ми каза къде. Аз ще гледам отгоре и ще дам супер пуп. Добре. Пак моето, ако може, не гледайте. Ами, аз съм отдолу с камбаната си. Добре, сега какъв ефект да сложа. А, такъв. Аз съм хитър. Те ми дали ще стане обаче. Хитър е той, хитър. Аз не мога да строя днеска. Аз честно ви казвам, не мога да строя днеска. Няма време! Сям бисквит кюро.
Времето ви тече. И твоето спокойно, и твоето тече. Ама аз съм готова отдавна. Това е моето. Супер пуп! Не! Даже е сложил и нотички. Виж отдолу, виж отдолу. Дете сте лоси, бе. Е, това е яко. Това е... Как ще е яко? Чакай малко, това е пуп. Ти да видиш моето. Това как? Който не сте много гледам. Е, това е... Ама няма отдолу, а има. Има ли? Окей, тогава, окей. Айде, не съм баш хейтър. Ето вижте, това е legit камбана. Я, елайте да прочете тук табелката, бързо табелката тук. Има една табелка, бързо. Къде? Не, отдолу. What? Е, legendary. Legendary, бат. Не, той ще му дам пуп, защото не, че не аз печеля. Не трябва. Това трябва да цензурира. The fuck? Половината хора са глишнати в постройките си. Мале. Леле. Пуп. Ти на Хезъл ли, Хане? Тежък пуп. Ето виж това. Супер пуп. Глупости, виж какво е яко. Чакай, трябва да я погледнем отгоре, нали Вена? Отгоре. Отгоре е супер пуп. Мале, гласувах със супер пуп, наистина. Добре, файс, добре. Мале. Аз ще го запомня, аз за тебе чайно си да си на теб. Как се те неща, бе? Ай, промис, без да искам. Обаче това наистина е супер пуп. Да, добре. Еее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 ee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 
камиони. А, чакай, милиони камиони, авиони, шампиони. Ами господа, това ще бъде всичко за днешния клип. Днес ще ви е харесал, ако е така, знаете какво направите. Забъдете този лайк бутон, също така посетете каналите на Верата и на Хейзъл. И с вас ще се видим следващия път. Чао!